Има някои първоначални стъпки, които раненият при инцидент човек трябва да предприеме, за да се съберат и запазят доказателствата, които могат да бъдат от значение за иска за компенсация. Ако човек е пострадал на работа, той трябва да докладва инцидента на работодателя или супервайзера си и да се увери, че злополуката е записана в инцидентната книга. При пътно-транспортни происшествия инцидента трябва да се докладва в полицията и трябва да се вземат детайлите на виновния за инцидента, главно регистрационния номер на колата и, ако е възможно, името на шофьора и детайли за застраховката му. Ако е имало свидетели, винаги е добра идея да се направи списък с техните имена и координати. Снимки на място на инцидента, когато е станал той, са много важни. Така че ако можете да направите такива, нека бъдат направени. Подгответе и кратко писмено описание на инцидента, като предоставите подробности за това как той се случи и също така описание на оборудването, което сте ползвали, ако е имало такова замесено в злополуката. Също така отидете на лекар, възможно най-скоро след инцидента, или при личния ви лекар, за да може той да запише вашите данни.